Здравейте, приятели! Днес ще си зададем въпроса: шпионира ли ни Фейсбук? Отговорът е много прост. Да, Фейсбук следи всяко наше действие и това не е тайна. В следващите минути ще видим как и защо това се случва. Пожелавам ви приятно гледане! Ще започнем с до някъде позитивната страна на това, че Фейсбук, както и повечето търсачки в интернет, ни следят. Всеки от нас, който използва интернет, има един виртуален профил, в който се складира информация за нашите интереси. Целта на това нещо е таргетирано рекламиране. Какво ще рече това? Това е една система, която много оптимизира начина, по който се предлага един продукт или съдържание на потребителите. Ако, например, вие си падате по риболов и сте харесали няколко страници във Facebook, свързани с това ваше хоби, и търсите подобни неща в Google, на вас ще ви излизат реклами за въдици, а не такива за прах за пране, например. Предполагам, че повечето от вас са обърнали внимание на този феномен, а тези от вас, които не са, лесно могат да се вгледат в рекламите, които ви излизат в интернет пространството и да видят връзката с интересите си. Системата обаче не се използва само на локално ниво. Разбирам, че търсенията ми в Google е нормално да рефлектират на това какви реклами ще ми се показват в YouTube, защото все пак са една компания, но защо същите тези търсения определят какви страници ще ми се промотират във Facebook? Това означава, че тези компании разменят личната ни информация, за да се създаде един по-подробен потребителски профил, който след това да бъде продаден на рекламодателите. В цялата тази схема като цяло няма нищо лошо, освен на морално ниво, разбира се, защото се търгува с нашата лична информация. Истината обаче, че всеки един от нас се съгласил с това нещо, когато се е регистрирал в една или друга платформа и нямаме право да се оплакваме. Рекламите в интернет са нещо напълно нормално и все пак е много по-добре не само за рекламодателите, а и за потребителя да вижда рекламите, които го интересуват. Този иновативен начин за рекламиране носи на компании като Facebook приходи от милиарди долари годишно. Нещата в последните години обаче стават още по-сериозни. Да дадем за пример приложението Messenger, което за да инсталирате трябва да се съгласите, че то може да чете SMS-ите ви, да активира камерата, да използва контактите ви, да изпълнява изходящите обаждания и да използва общо взето цялата информация от телефона ви. Друг пример е това, което се случи преди 2 или 3 години, когато Facebook ни задължи да се съгласим с новите им правила. Едва ли повечето от нас са зачели в тях, но това, за което се съгласихме тогава, беше, че Facebook може да предоставя личната ни информация, постовете ни и дори личната ни кореспонденция на трети лица или организации, без да иска нашето разрешение за това. От компанията твърдят, че всичките тези условия са с цел подобряване на услугите им и по-добра среда за потребителите. Но дали има нещо, което Facebook не ни казват? Много конспиративни теоретици твърдят, че Facebook е проект на ЦРУ, като целта е следене на населението. Замислете се колко много информация има за нас във Facebook. От това какви са нашите интереси до това къде ходим на почивка и какви са нашите политически предубеждения. Да не говорим, че вече по-голямата част от сайтовете има възможност да се логваме чрез Facebook. Опция, която много от нас използват, просто защото е много по-лесно и си спестяваме досадното регистриране. Така не само дейностите ни във Facebook се следят, а и в цялото интернет пространство. Да не говорим, че с помощта на GPS тракер, вашето местонахождение през цялото време е известно. Цялата тази информация се предоставя не само на ЦРУ, а и на всички институции за отбрана. Това понякога може да се окаже полезно, защото така може да се предотврати някакво престъпление. Примерно, ако търсите в нета как да си направите бомба и си пишете с някой приятел как смятате да взривите парламента, ви гарантирам, че пичовете от ГДБОП ще ви почукат на вратата и няма да задават много въпроси. Аз лично съм запознат с случаи в България на задържани хора вследствие на съмнително поведение в интернет. За добро или лошо, всяко наше действие в интернет се следи и се записва в една голяма база данни, в която определени институции винаги могат да бръкнат и да се доберат до информация, която им е необходима. Оставям на вас да довършите темата. Споделете вашите теории за това как се използва личната ни информация от кого. Забелязвам напоследък, че истината се ражда в коментарите под видеята и съм много щастлив от вашата ангажираност прямо от темите. Ще се видим следващата седмица, а до тогава не спирайте да се съмнявате.